Здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Powerful17 и днес започвам да минавам мисии на GTI San Andreas. Сега днес ще мина първата мисия. Само да взема на толкова колата. Бягай бе, манго. Fuck you. Качвай сега, Карал. What the fuck, то ме избута. Малко епик фейл в началото, ама не съм играл отдавна. Така че сорка. Сега. Качвай се. Дай. И сега отиваме към първата мисия. От кога не съм играл класиката, бе. Едно време, когато бяхме млади. Bullshit. Гледайте, ко правя малко. Дрифт. Значи, сега Big Small. Значи тия филмчета ги превъртам, защото много време се бавим, ако ги гледаме. Сега право. Значи сега повечето знаете, ама целта е на мисията и сега тръгваме с колелетата и аз сега трябва да следя тия, нали? Те карат и сега преследват едни манговци и аз сега трябва да следя тия, да карам след тях и после ще видите какво става. Тук сега заливаха ли те? Не. Бе, то много бавно кара. Сега те вече. Значи, писал съм багови да нима трепат. Ма до сега съм ги оттрепал, ама няма да е интересна мисията за това. Така. Нищо не му ми направят. Имам оръжия, имам всичко. Сега е тука. Мършо. Ти знаеш кой съм аз, бе. Аз съм те направил теб. Тук трябваше да има един мой човек. Но то... ето ги моите хора. Come on, motherfucker! Това няма да го чакам тук. То да ми се накефи. What the shit? Нига? И ти по-бързо, бе. Толкова ли си бавен, муден, смотан? Шегувам се, това е Карал. CJ. He is the best. He is the master of darkness. Това беше тъпо. Както и да е. Има още доста път. С това ще внимавам. Кой има? Сега ще скоча от тук. Даже няма да ги чакам тези смотаняци. Минават там. И се правят интересни. Тая мисия, колкото съм минавал. Тук. Само да ни падна. Трябваше да направя някакъв джъмп. Някакъв готин джъмп. Малко прецаках положението. Така. You are too far away. Stay with Ryder. Няма пък. Сега трябва да имам едно червено. Ето ми го. Не, това май за друг... Не, ето го. И сега някакъв джъмп. Нищо не направих. Епик фейл. И ето сега тия. Би трябвало да съм минал. Да, естествено. И мисия complete. Там и разни прости. Това беше първата мисия. Аз бях Powerful17. Гледайте другите мисии, следете поредицата и чао!